Здравейте, подписани на YouTube, аз съм MasterBG и сега снимаме клип на една игра Бута. Една игра Бута. И тук при мен е Dark Boy. Ай, стига бе, верно ли? Фу? What the fuck? И вече се оправих лага. Лага. О, съм за тебе. Hello. Тук много така... Абе, тук няма да се оправи. Аре, така прави. Не! Опа! Жиса! Мърча съм. Давайте две. Знаеш ли играта Level Up? Level Up, знаеш ли? Не, само БГ-та сме пробили. What? О, е. Само всички сме БГ-та. Аз съм до мастер. Трябва да стане български съвет. Не съм умрала още. Което е Боко. Аз ще умра първи 100%. О, не! Аз не умрам. За теб. Жив съм! Минах та. О, мъгът. Мислех, че... Не, то мъпи снимал. Аз съм играл с този мап. Шит. Аз умрях! Кой пише, бе? И аз умрях. Аз пиша дискус, така че няма смисъл да гледаш. Добре. И тука. Това ми се. Добавя ли за бос? Кое е дух? Ти снимаш ли? Аха. Да го добавя? Аз ще му напиша, сега снимаме по-късно. Добре. Много война. Вот какво? Леле, аз целям аз си го прекарах в скайпа. От тук има... Поправя цигански неща са, бе. Тук май, бе. То... Не съм много сигурен на тук, ама... Там ли? Не тъпна там. Ама там ли? Как там? То тук към стрелка. То тук трябва да си вземеш хитро, е. Там къде е стрелка, трябва да си вземеш хитро. Ние ще си го минал, а не си. Направо гаси работа. Ако искаш ме гледай. Добре, сега... Опа, не ме гледай, защото умрях. Тук къде? Ето нитрото е. Изобщо не харесвам такива мапове. Сега ще го мина. Оп! Гангам стайл. Оп! Само какво съм на капсулк. Вау! Ден! Това как се заби Боко. Ти тут спамила. Антих. Много ми спамат го е. Кой ти спами? Не ми спамител е. По скайпа, да босмай, защото е в дискусията. Не знам. Ние в дискусията много се слеем, защото съм поканал ще двама. What the? Shit is this? Аз съм жив, да не повярваш. Ама не си реален жив, нали? В играта, нали, как да бездня. Тук сега, добре, показваме тук. И после завиваме на тук. Така. Ега си протове направо. Искам пак 9. Искам пак 9. Чай, то ще си бе. И тогава ако умра.
Ние ако можехме да почваме така, като се играем в якото. Инферно са много дрифти, бе. На мен понякога. На мен при такива по-такива животи. Не! What the fuck shit is this? Пазете Ча, скъп трябва да... Добре. Тук внимателно си, а? Снимаш още, нали? Аре, бе, няма ли репер тук, е? Той ще го мине мапа. А? Той ще го мине мапа. Нека си го мина, жив и здрав. Аре, докато сега го свърши. Мале, колко да... Ако искаш, подвирай си пъдък с това го свърши. Но, добре. Това е да свърши. Да. Деве. Така е. Чайна. Ако сега спре клипа, ще направя с втория епизод. Не знам колко минути е станало, не мога 10 минутки. Ти сам играеш ли? Не, предиграх. Що? Не така. Изтрих се го някакво да направя. То път назад и тръгна. О, как се заби! Ма ти си го направи автоматично веднага, като свърши един клип да почне на друг. Да. Но Не знам да ако искаш да правиш по-дълъг клип. по-дълъг клип, ако искам, трябва да се регистрирам и то не става. Ако си изтегля фрап, сега си бавното зарежда. Аз имам справка с... Ако снимам една вечер, аз на другата вечер имам повече време да попуснем, като се прибера в училище и да се каша готово. Но мога да си изтегля и към тази студио, бе. Знаеш какво ще направи? Знаеш какво ще направи с към тази студио? Аре, знам. Чакай, ще правя втори епизод. И да, това беше от мен. Сега ще направя втори епизод и да, довиждане.